Не, само аз. Значи вчера спуках киселото мляко на една баба, след като мина касата. Аз си бърках в носа в метрото пред малки деца. После ходи ги отучвай. Идват! Злодеите! Около нези, които са направили такива неща, че ние не можем да им стъпим на косъмът на малкият пръст. Ти имаш косъм на малкия пръст? Идват. Добре дошли, здравейте! Ние сме злодеите. Светът е наш, коленичете и благоговейте. Докарах птичи грип. Разкарах Жана Дарк. Твърквам в лицето ти в ритъма на Baby Shark. Направих комари, дадох път на тапанари. 2 милиона бота пуснах да ви спамят в коментари. Затворихме Ормуз. Човек, това беше грубо. Спряхме за мунта, ама пуснахме лабубу. Дубайски шоколад или 6-7. Пълен ад, светът ни е повреден. Светът е наш, здравейте. Добре дошли, кажете на злодеите. Светът е наш и нашите бъдещи. Няма вече кой да те спаси. Направих вайбър и с мамите, вкарах чалгата в хип-хоп. С помощта на кръг напълних ви с AI слот. На Game of Thrones изобретих последния сезон. Направих хикса мъничък в рекламите за смартфон. I'm truly wicked, магията ми действа. Създадах традиционните семейства. По-страшен от смъртта, по-мъдър съм от баба Ванга. Младежи, вие ли я направихте тая банга-ранга? Сериозно ли? Се опитвате да припишете успеха на цял отбор от талантливи музиканти и изпълнители на някаква конспирация от злодеи? Ми да. Нямаше нужда да правим банга-ранга. Вината не е в мен. Момент. Ревизия. Така да ние просто основахме Евровизия. Светът е наш, здравейте. Добре дошли, кажете на злодеите. Светът е наш и нашите бъдещи. Няма вече кой да те спаси. Какъв е тоя? Фумихико Такаба използва техниката комедиант. Ако си представи или измисли ситуация, за която е 100% убеден, че ще бъде смешна, тя става реалност. Няма ли да е весело с пламъка да правиш скара? Няма ли да е смешно да ни посвириш на гитара? Колко ли ще се хиля, ако крякаш като жаба? Весело, няма ли да е весело шоуто на такава? Няма ли да е весело да месиш саке с овчарска салата, да окастриш бонсай, да летиш на Китай или да ми запалиш косата? Нямам страшно! Стреляй с драконови топки в различни посоки! Пий бабъл ти от шлема на Локи! Ами кимоната, ами витрилата! Ами да те ударя по главата? Това защо го казах? Да се махаме преди да се е събудил. Да вземем най-важното за това събитие, без което нищо не може да стане. Силиконовият пистолет! Да го взимаме. Хей, няма ли да е весело? Елате и
не се крийте. Няма ли да е весело да спрете малко слушатите? Не знам за вас, обаче аз съм чул от моята баба, че винаги трябва Да си се наял, бабенце. да, това също, но и да се забавлява с шоуто на такава. Кеф, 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 кеф. Добре, бе, тук не е толкова лошо. Бонзай, оригами, мрак или светлина. Косплей или кей-поп, кое да избера? Идва труден миг, път да изберем. Злото да забавим, така да го спрем. Костюм с пелерина, шапка с перо, забавно и за тримани, за зло или добро. Само за добро, моля. За саможертва да си винаги готов. Да спасиш Game of Thrones от поредния спинов. Всъщност казва, че The Night of the Seven Kingdoms никак не е лош. Да си знаете. Значи сме направили нещо добро? Каквото и да правиш, където и да си. Светът е наш, изцяло наш и ни принадлежи. Светът е наш, светът е наш. Светът е наш, светът е наш. Няма ли да е весело? Светът е наш, светът е наш. Знайте, че каквото и да става, светът все още е в нашите ръце. И от нас зависи да направим промяната. Max One, baby! Няма ли да е весело? Светът е наш,